Здрасти, това е Анс България с ново видео, в което ще разкажем кое е най-общото за мравките. А, Ако не ме чуете добре, само си увеличете звука, защото използвам една програмка, която не записа много добре. Значи, много хора казват, че мравките са гадни, лоши, но не са кой знае колко стари, няма много. За тях има един вид мравки. Ам, Мравки, огнени мравки и крушум. Те са най-известните, които възрастните знаят, защото те не се интересуват кой знае колко. И така да минем към най-общото за мравките. Така, таксономията им. Мравките са семейство безгръбначени, които принадлежат към царство животни, тип членстоноги, клас насекоми, подклас крилати насекоми, разред ципокрили, към семейство Формицидае, това са мравките, принадлежат около 13 000 вида научно описани мравки. Тоест из целия свят има 13 000 вида мравки. Непрекъснато се откриват нови видове и се твърди, че броят им може да достигне 17 000 вида. Повечето видове обитават тропиците. В Европа се срещат едва около 175 вида, а в България 163. Т.е. в България липса само 7, които са в Европа. Науката, посветена на мравките, се нарича мирмекология, от гръцки мирмекс – мравка. Тя е дял от ентомологията, науката за насекомите. Тоест ентомологията е науката за насекомите и датира от края на 18 и началото на 19 век. Така, много хора искат да разберат как са еволюирали мравките и сега ще ви кажа. Мравките са еволюирали от вид несоциални оси. Несоциални оси. Тоест, мравките може да ги свържете с пчелите и осите и стършилите, но по-нататък ще разберете защо нямат крила и различните черти, като другите насекоми, т.е. осите, пчелите и стършилите. Мравките са еволюирали от вид несоциални оси преди около 120 милиона години. 120 милиона години. Това е било сигурно някъде преди динозаврите. Може да не е преди динозаврите. Не съм сигурен, но е възможно да е тогава. В началото оплодената оса изкопавала дупка в земята, където снасяла яйца, които отглеждала до какавадирането им, т.е. когато стават какавида, и след това ги изоставила. Постепенно осата майка започнала да остава в дупката и след излипването на какавите. С течение на времето осите от този вид се променили. Образували се различни касти. Касти означава група, които са специализирани в дадена дейност. Осата майка се е специализирала единствено в снасянето на яйца, а мъжките в оплождане. Работничките изгубили възпроизводителността, т.е. да могат да снасят яйца, т.е. нямат същата функция като осата майка. И крилата си. Те поели грижите за потомство и набавянето на храна. Така отделните индивиди започнали силно да зависят един от друг, което обяснява алтруистичната отдаденост на мравките при работата им. Колкото по-добре даден индивид свърши работа си, толкова по-голям е шансът за оцеляването и просперитет на цялата колония.
Колкото по-голям е шансът една колония да се развие и да участва в плодителните полети, когато мъжките излитат, женските също и се оплождат. Това са оплодителните. Изчайте малко само. Тогава да се развие, да участва в плодителните полети, толкова по-голям е шансът на всеки индивид да разпространи гените си, тъй като половите мравки, мъжките и женските, са генетично подобни на работничките. Стремежът да разпространят гените си, който е основната цел в живота на всеки биологичен индивид, обяснява привидния алтруизъм на мравките. Сега ще ви кажа защо са толкова социални. Мравките, както осите, пчелите и термитите, са еосоциални, т.е. обществени насекоми. Това означава, че те строят своеобразни селища и живеят в общество с определена иерархия. Това означава, че те за разлика от пчелите и осите, които строят гнездата си на защитени места от восък или целулоза, гнездата на мравките не зависят толкова тясно от ресурсите и средата. В зависимост от вида на мравките, мравунякът може да бъде изграден от различни материали и на различни места. Но невероятната подвижност и нагодимост на мравките ги е превърнала в една от най-успешните, многообразна и многобройна група животни на планетата. Мравките съставляват около 30% от биомасата в тропическите гори. 30% от биомасата в тропическите гори. Мравки се срещат навсякъде по земята, освен в най-студените точки. Тоест на северния и в южния полюс. И там Канада и Русия там в най-северните точки. И с това би трябвало да завършим. Информацията е от antday.com и Ясен Добрев, създателят на сайта и на форума, ги е написал, като е събрал информация от други източници.